Да. Господин Томов, въпросът ми е към вас, привличането на Стоянов, и тук ли селекцията, че си пее, ако може да внесете малко повече яснота по самото пасаде с Венчкович? Накрая сме. Не мога да кажа, че окончателно е проучена селекцията. Имаме два открити въпроса, но другата седмица, вероятно, те ще бъдат закрити. Като цяло сме доволни. Мисля, че решението за Иван е стратегическо, много солидно решение. И разбира се, с очакване, както казах. Що се отнася до това, което нарекохме сага с Венци Христов, почти нищо няма какво да кажа, освен това, като вчера след погребението на Стефан Божков съобщих. Не сме се отказали от Венци Христов, но искам да почетая. Мисля, че утре ще има още разговори по този въпрос. Този път ги водим ние, правила трябва сами да преценят да решат. Ние имаме два фактора. Единият, че състезател иска да играе в ЦСКА, което ми е заявено много ясно. И второ, ние сме склонни, съгласни да платим тази сума, като сме предложили две неща. Едното е да бъде разсрочено, под разсрочено не разбираме дълъг срок, а кратък срок. И второ, да сме готови да дадем някакъв процент от този трансфер на Берлоя, тъй като очевидно Кубо Берлоя е спомогнал за развитието. От нас сме се събираме към феновете на Берлоя, към приятелите, които не искат да напускат. Разбираме това нещо. Но смятаме, че състезатели от този тип трябва да се развиват в големите български клубове и естествено лигата на европейски турнири. Нищо друго не мога да кажа повече. Но ако те са съгласни на една по-дълга схема, можем да направим делото от сетово бързо. Но спорти след това, това е спорти. Господин Томов, какво е в момента финансовото състояние на ЦСКА? Изпитвате ли затруднения? Докъде стигнаха преговорите за привличането на генерален спонсор? И ще има ли ЦСКА проблеми с лицензията? Този въпрос е да, почти всеки ден. Ние сме наследили трагична финансова ситуация. На практика имаме опит за предумишен фалит на ЦСКА през миналата година. Смятам, че това, което е постигнато в финансовото състояние на ЦСКА за 6-7 месеца, там може да стои много по-невероятно. Естествено, че такова наследство не създава леко ежедневие. Всеки ден ние мислим за утрешния, мислим не само за текущо да поддържим отбор, което очевидно ни представлява трудност, колкото за това да връщаме дългове правени през 2009, 2010, 2011, 2012. Няма как, скоро ще видите дълго проточената се ревизия в клуба, защото тя не може да стане наведнъж и компактно. Ако стои за някакви истории от няколко години. Но така и част няма никакво намерение да остава скрито от обществеността това, което сме наследили. Смятаме, че с лиценза няма да имаме проблеми, защото всичко, което трябва да се плати по изискванията на БФС за лиценза, ние ще го направим. Благодарен сме на тези кредитори, на тези футболисти, които се съгласиха да разсрочат своите вземания на служители. Благодарен сме точно към тези хора, които се отнесе с най-голямо внимание. Защото вие се знаете, това не е тайна за вас, че служителите не бяха получавали по 7-8 месеца заплата до юли 2013. Нито един от треньорите след Андоме, т.е. нито Радуканов, нито Точев, нито Стойчо Младенов, приеши бяха заплатени, защото да се плаща сега. Бяха натрупани огромни дългове към доставчици, към хора и защото това ни е чистия в момента. Доволни сме от степента, от темпа на чистене. Смятаме да капитализираме клуба. Ще напомня, че през 2008 година дългът, който наследи от предишните собственици, беше намален до минимум и задълженията към НАП през юни 2008 година беше 0. Сега в момента дългът е намален на практика три пъти, а не с 3%. И смятам, че в колко време ние ще имаме много сериозни положителни финансови резултати. Но ако ме питате дали е тежко, много е тежко. Кога е спорт след това 37? Не е ли излишен разход трансферът на Венци Христов с оглед огромните дългове, които имате да погасявате? И относно това, което казахте, че големите пари сега се очакват да постъпят от продажбата на акциите. Въпросните акции, човекът, който бъде акционер в едно дружество, поема както пасивите, така и негативите. Тоест,
част от дълговете? Имате ли кандидати за акции в клуба, които искат да закупят? Ние сме направили проучване, но не искам да огласявам данните сред всички фенове и очакваме много сериозна група фенове в хиляди на купатации. Това проучване е достатъчно солидно, за да очакваме подобно очакване. Освен това, ако клуба успее с тази емисия, той излиза на чиста печалба, на чиста на сверху, т.е. няма да останат дългове. И големият смисъл на това, че се обръщаме към фенове за първи път в Източна Европа, футболен клуб да бъде подобно нещо, е точно в това, че не само заличаваме дълговете, но получаваме средства за развитие. Значи аз сега мога да кажа, тъй като аз съм в този процес, че ако успешна мисия, мислят нациите, първо тази прозрачност, която вече е гарантирана от външни одиторски фирми, ще стигне до всички фенове. Всеки лев, който се получи от тази, ще отиде за клуба, абсолютно директно под контрол. И клуба ще излезе на текуща печалба, то доста солидна печалба. Тоест ние ще излезем на сериозен финансов плюс, а парите ще бъдат използвани и за развитие. Така че ние сме на съвсем близко до това публично предлагане на акции, вече известно, че ще бъдем и ще предложим 3 милиона акции. И очакваме, разбира се, феновете да се покажат на сериозно ниво. Не само феновете, които ще купат малко акции, да кажем 10, 15, 20, 30 акции, но очакваме сериозни инвеститори, които ще купат акции. И още нещо, решението е на фирмата Собственик и Инвестмент, съобщи го кратко, това съм ще получите списъка, безплатни акции ще получат голяма група, или сериозна група ведрени. Това са хора, които нямат средства, но които са били символ на ЦСКА в годините, когато получаваха 100 лева на месец или 50 лева на месец. И тази група ветерани е дала историята, а заедно с това и морал на ЦСКА. Така че другата седмица тези акции ще бъдат предадени безвъзмездно и списъка ще бъде. А каква ще е цената на една акция, тъй като се спекулира много относно това и ЦСКА за винаги, които получават акции за това, което бъде? Цената на акциите не се определя от мен, тя се определя по една много солидна формула на базата на целия замисъл. Цената на акция ще стане известна другата или по-другата седмица. Във всички случаи тя ще е по-голяма от номинала, както е сега, и ще бъде съобщена допълнително. Ти ви сега. Иване, казвам в началото, че искаш да станеш шампион с ЦСКА и за това идваш тук. Как ти се вижда обаче разликата с основните конкуренти? Точките не са малко и реално ли е това според тебе? Говорим в съвета не само на мечтите, а как като се поставим на кантара това, с което разполагат отборите като капацитет, като капитал и въобще като футболисти? Мисля, че е реално. Не се чак по-зрано от точките. Все пак е футбол. Всичко се случва. Иван каза, че искаш да станеш шампион. Реална цел ли е това да се случи още тази година? И има ли някакво чувство за реваншизъм към теб, към Лудогорец, които се разделят посредством с българските капитани, като Борислав Иванов, Григоров и теб включително? За мен е реално да станем шампиони. Аз съм дошъл за това. Реваншизъм не бих казал, но също Лудогорец ще даде. Ще вкарам. От това се надявам. Да кажа нещо, ако позволите, ако Иван не разреши, тъй като въпрос беше към него. Те сега в момента събира всички си парчета, които ми бяха разпиляни в програмата на тържището управление. Отношението към хора като Иван не ни е било приятно, но ние в момента всички футболисти наши, които са минали през ЦСКА, с нас има особено внимание към тях. Така че живот и здраве да е, мисля, че това ще има своите по-тъкни си последствия резултат. Последен въпрос, това е спортнец. Господин Томов, поддържате ли все още връзка с Лоренс Дейвис? Намерил ли е той инвеститор за стадиона и как бихте коментирали думите на един футболист, доведен от него, Боян Хауерт, който каза, че ЦСКА винаги се плаща усе? Аз няма да коментирам нещо казано от Боян, защото някаква степен не разбирам, че двамата да се дивеме мъчно, че трябваше се тръгна. Състоянно по никакъв начин не мога да успоря на мен на гръмското ръководство за тяхто да се стрепува. Те дойдоха в много труден момент на клуба. Ако нямаш кой да играе, това на
но така ли е, че ако не бяхме освободили тях, нямаше да можем да вземем тези играчи, които ги играват. Затова няма да коментирам казаното. Що се нася до Лоренс, ние подразумеваме как се движи дневна връзка, аз не друго, по-друго да се нещо в Париж, където се представя финансово-инвестиционния модел на стадиона. Естествено, той ще присъства там и ние се отнасяме към модела за стадиона като един от ключовите приоритети за развитие на клуба. Успяхме този стадион, знаете, че беше една идея да ходим на друго място. Не беше възможно никой тук ЦСКА да го допусна. Слава Богу и фенове, и всички бяхме един. Че не може ЦСКА мъжка в Бога отива да играе на стадион, който е дете. Особено не изграден. Но това, което мога да кажа, че не само Лоренс и други сериозни наши приятели помагат и очаквам с голямо нетърпение решението на държавното ръководство по повод на юридическия съд на стадиона в Скарго, след което мога да кажа, че имаме готовност, казвам на правителството, да пристъпим към реализация на инвестиционна схема. И тогава вече няма просто да бутнем един сектор, а ще направим сериозна реконструкция, модернизация по всички критерии в момента. Наистина, последен въпрос от колежката. Искам Димитрова, въпрос по РБГ. Господин Томов, има ли някакви пречки пред това ЦСКА да започне да предлага публично акциите си? И втори ми въпрос е, няколко пъти, отново за сагата Венцислав Христов, няколко пъти обявявахте, че ще се случи в един срок, в друг срок. Това малко изнерви и фенове на ЦСКА, и ваши недоброжелатели. Защо така отлагахте толкова време? Защото, примерно, не казахте един крайен срок и нещо друго. А всеки път се случва... Отлагането, благодаря ви за този въпрос, защото действително там къде се прояви. Отлагането за така наречената сакална дата, четвърти ни от нас. Беше отправено друго място, по друг кът и не искам повече да се спираме. Аз отнасям съображение към всички добронамерени хора. Страната, която си във футболните клубове. Това, че сделката не стана до сега, е въпрос на това, че условията, които ние предложихме за нас, които възможно, защото всеки си пеят и плавали, бяха спектър какво сте на природа. Ако това може да се промени, готово. Ако не може да се промени, ще чакаме. Това е просто ясно. Аз не съм дал нито изявление, освен това, което направих вчера и днес. Така че всичко друго е един интерпретация или спекулация, или често измислица, които знаем, че има доза. Така че не може да мислите, че някой от нас обявява срока. Срока аз никой не съм обявявал, за никого и преди никого. Казах, наистина не очаквам да бъдете го си предвидили, че очаквам да се случи сделката, но в понеделник в 3 часа бяхме информирани, че точно това, което смятахме за реалистично, се оказа не съвсем така. Но пак казвам, вътрешен въпрос на Белой дали приемат тези условия. Ние сме казали какво можем. Можем това, можем и тези условия. Ако те кажат да, сделката става сега. Понеделник, втори, когато искате, няма срок. Ако те кажат, не сме съгласни, оставаме стендбай, т.е. остава си старото положение. Ние смятаме, че имаме, особено с привличането на Иван Стоянов, там средно нападение. Виждате как тя е в отбора, следите контролните мачове. Кръстото ръководство е доволно това, което става. Аз също съм доволен, наблюдавам господин Тодоров. Смятаме, че нещата са възходящи. От тук нататък ще се бием, както казва Иван, за шампионска титла. Независимо от това, че стартирахме от под нулата. Стартирахме от състояние, в което никой не ни предоставяше през две седмица дори. Но вече имаме нова ситуация. Последно, вие казвате, че трябва да се. Те да кажат да, от Берой да кажат да, но там пък се казва, че те чакат паричен превод и малко става едно. Не, ние казахме, че не искаме. Истично да говорим, да. Всичко е изяснено вече. Вижте, неща се додекават след това изяснение, ако те са склонни да това е срочено плащане, с успехме, когато карат, и сме готови. Ако не, Зайцата имаше. Ами Зайцата, какво мога да кажа? Ние чакаме решение на Комисията за финансов надзор, дали сме абсолютно подробна информация, влезли се, знаете, че имаше одит на Слиняк, проверя се счетоводство, всичко е проверено. Изяснени са всички финансови параметри на сделката. И в момента, в който получим разрешение, ние ще стартираме, в смисъл, че ще обявим, ще направим схема, която не е позната от сега в страната. Всички фенове ще могат да купуват акции в поиски всички банки в страната и в банкови клонове. И ще направим необходимото това да се види от обществеността. Колеги, благодаря ви. Чао да благодаря.